Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Тихомир Димов търси мнение относно развиването на слуховете, че Формула 1 може да премине към използване на серийна хибридна технология, при която двигателят ще е свързан с електрогенератор и решението би довело до отпадането на скоростни кутии, но запазване на МГК и МГХ възлите. Значи, не знам, имам наистина много гледни точки към това как да се променя Формула 1. Не съм намерил точно тази тема за създаване на една единствена универсална за цялата формула за движеща система. Възможно е да има и такъв проект, но това, което по-скоро се анализира в момента, е създаване на задвижващи системи с близък начин на работа до тези, които има в момента. Говорим за след 2025 година. Пак с двигател с вътрешно горене, но с много по-малък обем, вероятно двутактов, четирицилиндров, най-вече синтетично гориво, което при горенето си в цилиндрите не отделя въглероден диоксид в атмосферата, с отпадането обаче на мотор-генераторната група, свързана с турбото МГХ. Тоест, пак хибрид, но с така по-близки параметри до серийните хибриди. Това като изискване, което също така трябва да бъде съобразено с една много по-ниска цена на всичките тези продукти, които ще бъдат направени, и с една много по-дълготрайна връзка на използване с даден отбор, с даден автомобил. Просто всичко трябва да бъде по различен начин. И сега дали точно това ще бъде прието като варианти, още е много трудно да се каже. Знаете, много дълги разговори се водят по тази тема. Що се отнася до това обаче, че ще има еднакви компоненти във всички автомобили, вероятно ще се случи, но те ще бъдат неща като, как да кажа, може би спирачни системи, може би трансмисии, може да има един доставчик на скоростни кутии, да речем, ако изобщо, нали, тези компоненти се запазят в сегашния си вид. Ще има такъв тип универсални варианти. Говореше се и за това, че трябва да се направи едни и същи кокпити, за да се поевтини формулата, но това значи Формула 2, нали, там Далара прави шаситата на всички. Да видим, това са малко дългосрочни такива проекти и пак казвам, най-сериозни са така усилията в създаване на двигатели с синтетично гориво и само една мотор-генераторна група, тази МГУХ ще отпадне. Благодаря за въпроса, ще сме отново заедно скоро.